Καλημέρα. Σωσέ τρέσατ, πλανήνιτε μιλάνα. Είσαι δούλα, τελενδίνιτε μιλάνα. Трябва да изминеш само 500 км на югозапад, да стъпиш в Албания и да тръгнеш към планината. Там ни чакат Костадина и Васил Бел. Милица е дома. Носим им поздрави от внучката. И тя се казва Костадина, на баба си. Това са едни от най-важните хора в моя живот. Аз съм израснала с баба. Като бях малка, няколко пъти са ме оставили самичка там да си живея с баба. Тя ми разказваше приказки вечерта. После на сутринта и казвах, нейди, помагам с домакинските работи, учеше ме баница да правя. Реално много неща съм научила от нея, връзката ми е много силна. Дядото и бабата не спират да хвалят внучката. Разказват как си играла, как си рисувала, как веднъж се разболяла и те се уплашили много. Семейство Бело е от българското малцинство в Албания. Сораки се знаете вие, не? Раки е синът ти, бащата на Константина. Тя израсна първите години тук на село ги мина, като дете. И първите думи тук ги проговори. От този родния български, старобългарски език, който се говори тук на село. От майка ми. Аз се зарадвах, защото първата дума беше тате, която каза. Първата ми дума тате съм я казала на село. И след това съм говорила така, както баба говори по-наши. Костурският български говор. Те са от последните, които го говорят като майчин. Васил понаучил албански в казармата, но Костадина така и не успял. Казвате, гледам... Те гледам, те пуля. И те гледам, говелне. Да. И те пуля... А как е братовченди? Братовченди. Башкуетари по еваждем друшими на Сен Василев. Шубам дашмитар të dorëzimit më poshtërues të një mandati për të formuar një qeveri. Në roshishit sot me ne dhe ju uroj një ditë të këndshme. Когато бях в Албания, бях първата водеща на българските новини там. И когато дойдох тук и разбрах, че и тук има такава възможност, но на албански реших да се пробвам. И все пак е един много хубав опит, който човек придобива. Не съм си го представила, но ето, че се случи и се радвам за тази възможност. Костадина е от младото попълнение в нашия екип. Едно истинско бижу, както и зрителите, предполагам, вече са се убедили. И наистина много талантлива, много със сърце, сърцата отдава от себе си в това, което прави. За първи път, като се срещахме, въобще не разбрах, че тя е от Албания, произхожда. Прекрасен български език. Не всеки е чувал за нейното село. Първо трябва да намериш на картата Корча, после Билища. Така ще стигнеш до Върник или Връбник. Нашето село е някъде тук, наблизо. Най-хубавите години съм си прекарала там. Гръцката граница е оттатък Баира. Но преди век дали костурското село Връбник не на Гърция, а на Албания. И връбничани били щастливи. Ние си живеем добре с албанци, носиме кюмер от дърво в Билище и Височище, там си вземаме заиря за зима. И така нашата страна е под Албания, само едно наше село. Той прави най-хубавия мед. Иначе е председател на българското дружество. Гордее се с баща си, бил активист на ВМРО и поддържал българския дух. Върник беше най-интелектуално село.
България е финансирала пътя до селото. Според Димитри, резултатът се видял веднага. 80% от къщите били ремонтирани. Но трудно ще се върне старата слава на Връбник. Голямо и учено село. Спомените пази кръчмарят Пандо, който превърнал селската кръчма в музей. Ова е снимано на 60-та година. Ама старо. И ова на 60-та година. Ова е старо сходо. Се разсипа, направи друго. Ова има сватба. 56-та година. Ова е най-стара. Селските фолклорни групи често печелили фестивалите. Играли даже пред съветския лидер Никита Хрущов. Е, самия Хрущов не се вижда, защото в последствие албанските комунисти се скарали с него. Селските майстори имали златни ръце. Но връбничани се гордеели най-много със своите учени и културни хора. През 1925-та те поискали от албанските власти да открият училище на наш български език. Нашето село беше интелектуално. Учители, инженери, агрономи, ветеринари, бяха в цяла девол, билища, учаят децата на албански и на български. Всяка къща, всяко семейство имало по един, който е бил с висше образование. Всички почти беха със средно. Главната интелигенция, която е била в град Билищ и в Корча, са били от село Върник. Или Връбник старото. Това е най-българското село в Албания, където са запазени и обичаите, и стария архаичен български език. Най-чистия български език, който се говори извън пределите на днешна България. Чист, запазен от времето на Кирил и Методий, може би. Тук още говорят с носовки, като старите българи от Златния век. Все едно слушате учениците на Кирил и Методий или четете средновековните надписи. На този диалект зъби са зъмби, а братовчеди – браточенди. Самбата, дъмб, зъмби, гренда, пренда и други, които са с старите носовки, които по другите славянски говори не го има вече. А какво е самбата? Самбата – събота. Дъмб, галамба, зъмб. Значи самия български език трябва да черпи малко и от нашите говори, защото тук си е запазено автентичното. Доцент доктор Бело е учен лингвист. Преподава в Велико Търново и в Тирана. Аз така съм израснал с български приказки, песни, обичаи. Карахме се с албанчета и те направо ни казваха кока булгар, което означава българска глава. До 19-та си година живял в Връбник. Помни как в албанското училище разказал народната песен за войводата Петър, която научил от баба си. Първо учил за инженер, но после тръгнал за България и се отдал на филологията. Като запусти България, ме беше кев да оди. При моите люди са кажа да ой, велеше везден. Ти ода да и ви на нашите човеци. Както моята баба ме е учила мен на български песни, приказки, това стари, които вече не се срещат. Също така и бабата на Константина, т.е. моята майка, е учила моята дъщеря на същите тези неща. Например, за Коледа, когато си ходехме на село, имахме една традиция, чукахме по вратите на село и казвахме «Коленда бабо, миленда бабо». Дай ми, бабо, три колаци, три костени, три печени, три варени, три от торбата кладени. Имаше някои деца, които казват и три шоколади, теко големи, защото искаха шоколадчета. А баба й държи да ни каже друга песен. Болно момиче тръгва за София. Айде, одиме о България. О България, града София. Там ке найдеме до три доктори.
Първите двама доктори не излекували момичето. Третият обаче подходил иначе. Третият му вели, аз ке лекувам и ке зева. Бабата пази това цвете на албански люле. Внучката го нарисувала като дете. Ето, люто на Константина. Есте, внуците са сайки много. Помните ли това цвете? Ами да, това съм го рисувала като мъничка. Тя баба си ги пази тия неща. Много обичам на село да седна на двора, да си извадя моливите и да почна да рисувам. Там все едно се вдъхновяваш. Толкова е спокойно, толкова е приятно. Просто си сядам там на дворчето. Баба ми носи баница, аз си рисувам. И така. На времето бабата не могла да учи. Изкарала четвърти клас и баща й я спрял. Трябвало работна ръка. Но пък възпитала сина си в любов към книгата. Я господин Бойко ме върнахте назад в младите години. Аз не съм вече толкова млад. И се сещам някакви книги, които имаше тук от старите, от дядовци, от баби, които са пазили такива български книги. И това е била първата среща с България. Наистина ли? Да, аз съм чел Самуил. На Димитър, Талев. Това не е случайно. Тези земи помнят Борис I, Симеон и Самуил. Тук е била средновековната област Кутмичевица и нейните крепости. Главиница, днешния Балш, Белиград, днешния Берат, Девол. Професор Димитър Бело познава историята. Той е братовчет на Раки, а къщата му е близнак на тяхната. Дели ги само една стена. Раки са той Димитър Бело, шести професор, бе е братовчети са първи. Таткоите е братя му са. Професорът има мисия да намери изчезналия град. Девол бил една от перлите на средновековна България, център на епархия. Тук живели Наум и Климент Охридски. Днес името му носи община и река в Албания. Къде е бил градът? Археолозите още се чудят. Димитър Бело обаче има хипотеза. Тук точно сме на Деволското поле и по мое мнение този град се е намирал тук, точно по горното течение на река Девол, където има много стари села, които трябва да се изследват по-отблизо. На времето византийците объркали древното име Девол с дявол. Затова нарекли града Селасфорос, светлоносец, гръцкия превод на Луцифер. Но професорът не мисли така. Според него Селасфорос е днешното албанско село от Звезда, а Девол не е дяволски, а Божи град. Малко по-нагоре е селото Божи град. До него има едно малко селце, което на албанци е Кютеза, което може да се каже градче, но може да се каже пак Божи град. И самият Деаполис може да е бил и Теополис от гръцкото пак Божи град. Тук е бил свято место, да си роден на едно такова свято место, където има светилища, където може да се намери по останките да стигнем до средновековие. Професор Бело е ректор на университета в Корча, който носи името на албанския просветител Фан Ноли. Преподавал е тук десетина години. После още толкова в Тирана. След това се връща, за да поеме ректорския пост. И неговата страст са балканската култура и езиците. Като ректор, професор Бело си поставя амбициозна задача. Главната ми задача, като дойдох и като кандидат, е за тук този университет да стане като център на Балканите, на балканистични изследвания, балканистика и така нататък. И ние сме започнали. Най-добре е да се опознаят народите един с друг по-добре. Опознавайки се по-добре, ще има повече милост. Но опознавайки директно един с друг, и това става чрез образованието, мисля, че на Балканите ще има мир винаги. Няма какво да делим. Корча е добър пример.
Интелектуалната столица на Южна Албания събира етноси, религии и много история. Новата катедрала на Възкресението. Комунистите разрушили старата Свети Георги. Силуетът ти е врязан в паважа, да се помни. Диктатурата на Енвер Ходжа беше толкова сурова, че напълно затвори Албания, обяви война на религиите, разруши хиляди джамии и църкви. Енвер не затвори се, на не носваш вич да излезе. В началото на 60-те Албания къса из тогавашния социалистически лагер. Остава вярна на сталинизма, застава срещу Хрущов, който го развенча. И макар, че скандал с България няма, контактите прекъсват. Албания се изолира напълно. Костандина не може да иде до братовчедите в Пловдив и даже до съседното село Въмбел, защото е в Гърция. Когато пада режимът, първо отиват там. Не, се израдваме. Се израдваме, че ни се пощипват. И децата тогава се израдва, си рукой да не ки излеземе ки виме. Наши човеци. От таткови, от майки наши. Но късно. Въмбел вече бил запуснат. Една църква има съм. Едно църкволе. Друго не. Нема нищо. Албания не тъгува за режима. Столицата Тирана превръща неговите символи в изкуство и туризъм. На времето цялата страна беше покрита с бункери. Ето ви музеи. А бившият мавзолей на Енвер Ходжа е преобразен в огромна пирамида. IT-център и памет за нощта на диктатурата. Когато произволът въртял съдбите и затривал хората. В края на 50-те Янка разбрала какво означава това. Аз се срещнах много млада с моя съпруг и тук ме доведе любовта в Албания. Приела да се преместят заради неговата кариера. Той бил балетмайстор. Ние се надявахме, че наистина ще живееме в едната и в другата страна. Но през 60-те вече нямало как. Албанските студенти трябвало да се връщат. Разривът разтурил много смесени бракове. Въпреки, че обичала България, Янка решила да остане в Тирана. Заради семейството и албанската музика. Бяхме на представление с моя съпруг. Аз не му казах, но слушахме и народна музика. И аз си казах, ма ще мога ли да живея без тази музика? Обикнах я. Разбира се, България и липсвала. Липсвала и на нейните колеги албанци, учили у нас. Един от тях обичал да ругае на български, доста цветисто. Направили му забележка. Моля се, Ферхат, не говори така. Така ми вика по-сладко на български. Днес Янка и нейната дъщеря Милена са сред най-добрите преводачи от български на албански. Тук литературата е на почет. Графити с образите на големите писатели ще видите даже по фасадите. Но аз винаги казвам, че трябва да държиш на автора. Ти си преводач, но все пак автора той е първият. И така, че мисля, че до сега съм имала късмет, така да се каже, защото винаги съм превела обичани и наистина автори, които вече имат особен характер на литература и нещо така, като Олег Попов, Милен Русков, Калин Терзийски преведох миналата година, имали кой да ви обича. И сега апликирам за Здравка Евтимова. Аз съм пораснала с България. Наистина съм родена в Тирана. Обаче всичко ми е и българско, и албанско всъщност. Така че следя с възхищение всичко това, което става за литература, говорим. Много се възхищавам от Георги Господинов.
Аз съм превел Физика на тъгата, майка ми естествен роман. Естествен роман за мен беше една среща с един съвременен автор, с една литература, с която аз не бях свикнала. И изведнъж читай, препрочитам, правя връзки, отивам по-напред и научавам съвсем други неща. Аз би казала, че ако не е мост, то поне самия преводач е като митничарят принася една стока от една страна към друга. Зависи сега кой се интересува от тази стока. Ако я наричам стока, разбира се, е доста грубо, защото е свързан с търговия, нали, търговски интерес. Но все пак действително е необходимо да се пренася този вид стока. Винаги казвам, че с културата много сме назад и винаги се надявам, че нашите правителства поне да правят нещо за културата и на двете страни. Най-голямото име в албанската литература също има българска връзка. Намираме Исмаил Кадаре на кафе с приятели близо до дома му в Тирана. Кафенето прилича на фантазия, изкочила от неговите романи. Сред десетките му награди е първият международен букър. Писателят предимно мълчи. Казва една дума и пак потъва в себе си. Малцина знаят, че първият му превод е на български. Генералът на мъртвата армия се провира през затворените врати и излиза у нас през 1966. Кадаре е трогнат. Разбрах от чуждестранната преса. Това имаше дълбок смисъл, защото българският е част от една единна езикова система, а България е част от антична европейска зона, където са и Албания, и Сърбия. Чудо е, че Кадаре пробива изолацията. Други нямат този късмет. Жената и дъщерята на големия албански оперен певец Рамис Ковачи не могат да идат до родната София. Внучката Рамона обаче проговаря на български. Това от баба ми. Тя от малка, като аз съм се родила, тя се ми говориш на български. И аз затова говоря много добре на български. Чувства се много българка и чувства се и албанка, защото и там живееме. Ама ние сме с голямата любов за България. Майка ми ме научила български на много, много страшен момент тогава, когато никога не може да учи чужди езици. Ние вкъщи само говорехме на български. Рамона до 5 години не знаела албански. Рамона е звезда на албанската опера. Разказва как дядо изпечелил баба и като я поканил на концерт. Рамис Ковачи следвал в София, дипломирал се с жермон от Травиата. А българската баба учила Рамона така. Зайченцето бяло, цял ден си играло. Това ми беше една от песните. И една друга е: ей, ръчички, хей ги две, те ме слушкат най-добре. Ние разбрахме, че Рамона е талантлива, защото от много малка пееше и пее ми сърцето, казваше, от много малка. Като бех на 10 години, 11 години, само пеех. Само сцена. Моята стая беше сцена. Една голема сцена. И леглата беха публиката. Все така си пех и имах това моите желания да станем една оперна певица и публиката да ме гледа и само да бъда, значи, известна певица. Ще тъцуваме ли? Може. Днес тя пее по цяла Европа. Обожава Верди, Виолета от Травията и Джилда от Риголето. Най-хубавите думи чула от Симеон II. Той ми каза: каква голяма певица сте, знаете ли? И аз казах: да, знам. И почнах да се смея. Той каза: имате невероятен глас. Значи,
вашия глас има ноти, долни ноти, има горни ноти, можеш да пеете всичко. Невероятен глас. Това беше нещо много хубаво за мен. Обичам да имам роли драматични и роли, дето умират на последно, на последен час. Много хубаво знам да умирам на роля. И много съм вярна. И виждам, че съм толкова вярна, дето публиката, която идва след изпълнението ми, плачат, много плачат с мен. И това значи, че аз съм направила цялата роля как трябва. Много съм доволна. Не знам, значи, как... съм на седмо небе. Толкова съм щастлива, като я чувам. Защото много работа се искало тя да стигне до тук. Много труд. Рамона има две деца – Николета и Борис. Да ви кажа, Борис е избра баща му, че идва от името на Борис Бейкер. А като ми каза на мен, аз казах, да, много хубаво, нали? И българският цар се казваше Борис. И аз казах, така ще кажа. Но с това знаците на съдбата в живота й не свършват. Българският прадядо на Рамона е строителният инженер Георги Лилов. Под ръководството на архитект Лазар Парашкеванов, Лилов изгражда сградата на Софийската опера. Това ми се вижда като моята къща. Нещо много, много любимо за мен. Много. И аз съм много щастлива, че и хората, дето работят на тази сграда, са много, много любими с мен, с оперните певци. Аз, като бех по-малка, баба ми казваше, че имаше вода горе сложено, така наказали баща й, че да има една много, много, много хубава акустика. Има много хубав вкус тая опера. Много елегантна е, много е хубава. Значи мен ми се вижда, била съм в други опери в света, но тя е уникална нещо, или така мене ми се вижда. Значи, като влизаш в сцената, има една миризма, много хубава, така. Мирише на хубавите, как да ви кажем, столове, на сцените, на всичко. Днес те пазят връзката с България. Райна превежда Радичков, а Рамона често идва в операта, градена от прадядото. Обича да пее за българи. За мен е най-хубавата публика след албанската публика. Да ви кажа, една публика, дето се е усмихната, се обича какво пея аз и като аз имам драматични роли, плачат с мен. Тези хора са видели България така, както ние никога няма да я видим. Живели в изолация, разделени от нея. И изведнъж, когато през 90-та година бариерата пада, тръгнали към нея с разтворени ръце. Най-хубавото ми е случило, като съм дошла тук в България. След като съм се родила и дойдох в Албания, ние не можахме вече да дойдеме. И след 90-та година беше голема работа да си видим моите близки хора, да си видим бабата. Всичко беше нещо като сън. Значи беше, мислех, че не съм, значи, в реалитета, в всеки днешния живот. Мислех, че сънувам. За първи път 1993 година видях българи от България. Защото българи в селото си има. Ние сме всички българи, но българи от България 1993 август месец. Когато за първи път стъпих на българска земя, така с чувство за значи, любопитство, интерес, обич от всичко, което съм чувал от баба ми. Всичко беше изненада, но в хубавия смисъл. Нямаше разочарование. Може би след това, като минават годините, виждаш, че България очакваш много повече, защото я обичаш. Тогава забелязваше и кои са нещата, които трябва да се променят. Докато първата среща няма как да е
Освен любов, обич, няма какво друго да чувстваш. На мен българското образование много ми послужи. Това не само като образование, но и познанства, публикации, където си имам там. Чрез това аз се запознах и с много научници от България и други страни, когато бях в България, когато живях около 9 години в Благоевград. Там професор Бело следва и защитава докторат. С него идва и братовчедът Раки. Тъкмо в Благоевград Раки среща жена си. И тя е албанска българка, от Голубърдо. В Благоевград се ражда и Костандина. За нейното поколение няма проблеми. И двете страни вече са отворени. За света и една за друга. Идвала съм на семинари тук и винаги съм оставала с много добро впечатление. Затова и реших да продължа образованието си тук. И наистина съм доволна от това, което се случи. Аз тук си прекарвам и прекрасни студентски години. Вече четвърта година съм в София. Костандина завършва право в Софийския университет. Работи в Националното радио, ходи в Съдебната палата и стажува в една адвокатска кантора. Много ми харесва, че наистина навсякъде, където работя, и не само на работа, и в университета, във всякаква обстановка, в която съм, хората наистина са много добри и много ми помагат. Връзката между Албания и България има конкретни лица и съдби. Малцинството, смесените бракове, приятелите на България, албанските студенти от преди и сега. Те не пропускат българско събитие в Тирана. Време е за спомени. И отново най-силните са от първата среща с България. Примерно студентите идваха от, да речем, от Бургас, от Варна, от Пловдив и носеха храна в буркани. И тези буркани ние ги пазахме на прозореца през зимата. И сме яли от тези буркани, сме изкарали зима 96-97 с храната от студенти, българските студенти. Така че просто се почувствахме още от началото като у домата. Изненада, пример, беше за нас, че в общежитета нямаше общежитие за момичета и за момчета. Това беше просто интерес. Тук в Албания и ден днешен общежитета са отделни. Фактът, че ти в студентски град си имаш, всяка стая си има туалетна и си има топла вода и студена вода, едни такива условия, пак, които и в нашите домове в Албания по това време не сме ги имали. Това с топлата вода, 24 часа. И това беше уникално. С баща ми 92-а или 93-а съм бил там. И когато отидох и като студент, всичко ми беше, нали, като вкъщи. Всички ние, които сме завършили в България и сме се върнали тук в Албания, някакси ни е повървяло в нашия професионален живот и в бизнеса. Те са българското дружество в Елбасан. Произхождат от планинския край Голубърдо, едно от средищата на българското малцинство в Албания. Хората от този край наистина успяват в бизнеса, политиката, културата. Проста причина, според мен, е това, че ние сме много работливи хора. Трудолюбиви хора, спокойни хора, които навсякъде, където са отишли, са успели да успеят. Баща ми казва, че баба ми е казва, че ние говорим на български език. Нито, нали, македонски или нито такъв друг език. Пътят върви право нагоре. Асфалтът свършва и не всеки автомобил може да мине. После ще се появи отново. Помогнал е с лобиране някой издигнал се братовчет. Северна Македония е съвсем близо. Ето го Дебър и Дебърското езеро. Голубърдо е 20-тина села и няколко хиляди души, предимно мюсюлмани. От Тирана най-бързо се стига до Големо Острени. Село е мило. Тук сме родени. Аз съм денска 53 годишен. И да не сакам, Господ били, дека да го дричам. Най-мило по татко и по майка е си твоето место, къде си роден. Кај си преживил, кај си преиграл со твоите другарки, кај си преминал годините од детство.
Той е заместник директор на селското училище, в момента и изпълняващ длъжността директор. Разказва, че тук, където е джамията, някога имало църква. Баба ми умре 92 годишна и не знаеш албански. Разбираш само български. Ако да питаше никой къде е син ти, къде е черка ти, къде е мащ ти, та не велише Едулу в център, одеше велише Едулу на църква. Всичко в класната стая е направено от него. Табла, снимки, експонати. В училището на Големо Острени учат 263 деца. Члирин Муча знае всички по име. Селма, Аниса, Амелия, Анеза, Белиса, Марсел, Клаудио, Илгис, Селди Муча, Селди Тола, Селим и най-задният тести Марсел. Тук се само мъжките, тук се и женските. Всички ли ученици знаете по име? Да. Всички ученици знаете по име. И Даела иска да стане офицерка. Валентин – адвокат, да брани правдата. IT, за да владее компютрите. Футболист, за да бие другите села. Учител в своето село. А Оли иска да стане лекар, да помага на хората в Острене. Ако не се усмихнат децата, няма живот, казва директорът. Един учител трябва си како свещана, да се топит пред децата за те, що той се мислит и се мочи да им дает, за тие да бидат най-важните за нинита живот. Една рака, що пишет и бришит, а един ум, що се мочит да се преячит, за да преродит ум и разум за другите, мислам дека си на бабото. В двора отново имена на завършилите деца. Трябва да им покажеш първата крачка, продължава Муча. Затова училището е по-важно от всичко. То те учи на това кой си. Живота е си в борба. Ти се бориш за свещето. Ти се бориш за твоята принцип, за твоята фамилия, за твоята държава. И най-интересното, ти се бориш за твоята култура. Ако да одиш на един път, къде де си, в Европа, в Америка, в Австралия, треба да пречиташ, как ти кажа майко и татко, първо, култура. А нямаш култура, не може да бижи никой. Те уважават своята култура. Пехливанските борби, традициите на Голо Бърдо, историята на Албания, българските корени. Сравняват ги с дърво на 1000 години. Оцеляло с много битки и възкръснало за нов живот. Повечето от носиите ги правим самите ние. Дрехата, която е облякло момичето, е носия от нашето Голо Бърдо. Обличаме я по много поводи, особено младите булки и девойките. Повечето от тях сме ги наследили от майките, бабите, прабабите. Те са се омъжвали с такива дрехи. Докато сега излязоха вече съвременните булчински аксесуари. Тази част от носията си я правим сами. Купуваме материалите, тези маниста, а украсата я правим сами. Момичетата май се срамуват да запеят, но аз мога да ви цитирам една част. Спомням си една от ранните песни, преведени от български на албански. Руса Русица во Арбарушка земля. Роса Росита во Арбарушка земја. Да си учител, тој е стенмачно. Наша не е само професија, тука е мисија. И треба да ми се продолжи. И ове не прави нами да работиме повеќе, да сме подобари и да имати подобари деца за нас, за нашиот район. И попреку на нашиот район во Албанија. Нашиот район Голо Брдо се многу хора искат да бежат од туе, да се бежанци, зашто туе нема работа за всички. При нашето Голо Брдо нема патишта асфалтирани, вие сами ги гледавте там. Еден асфалт што го направи, тој не функционира како треба. Бъдещето на този край е в селското стопанство и туризма, а за това трябва пътища, трябват и инвестиции. Селяните гледат фасул, правят сирене и извара, но понеже пътищата са лоши, няма къде да ги пласират. Голо Бърдо ражда едни от най-добрите строители в цяла Албания –
но за да успееш, трябва да напуснеш планината. Тези села, от тези места са идвали най-големите хора или най-големите групи, за да строят Албанията, а пък самото място там е малко по-изоставено. Имат 5 години, кога ми направиме наше дружество, българите в Албания, и тук в Елбасан се организираме, защото има много хора тук, да, що се от Голоборда. Трябва да помагаме за Голобърдо или за селата там, да, къде далечни села и не са, да кажем, за път или за развитие, инфраструктурните дела и другите работи там, където трябва, например, и водопроводи или всичко така. Идеята е, че от, ние сме, наши родители са дошли от Голоборда и сме пренесени тук. Това е станало през години. И малко трудно е да се върнат. Да. Това е... Понеже с опита, с знанията, да с връзките, се... по един и по друг начин да помогна този край. И това трябва да се отваря като област, да кажа. И това е най-важното. Като се отвори, после вече могат да дойдат и инвестиции и други работи, да има развитие. Агротуризъм и други неща може да станат. Да имаме повече внимание от България за нашите хора тук, за да може и там да се развие като район. И хората да не гледат да избяга някъде, а да стоят и да работят там. В Албания има няколко български острова. Стотина хиляди души в Голобърдо, Корча, Гора и Мала Преспа не забравят своя български род. За 110 години Албания е била по-търпима към тях от много други на Балканите. През 2017 тя официално призна българското малцинство. Нямаше проблем, нямаше дискусии, нямаше дебати. Всички депутати от всички партии го подкрепиха. Съвсем друг въпрос имаше там. Българи ли са, македонци ли са? Но това е въпрос между тях. За нас не е проблем. За албанците, албанското правителство и държава като цяло. Слава Богу, нямаме проблем с нито едно малцинство. Гордея се, че имаме много напредничаво законодателство за защита на малцинствата, което гарантира техните особености и права. Малцинствата бяха острови на стабилност и мир, дори когато страната беше в смут. Има ли поводи за проблеми? Да, има. Трябва ли да бъдат по-позитивно дискриминирани в добрия смисъл на думата? Да, но Албания показва пример за уважение към малцинствата. Имаме добри отношения между религиите и не сме поляризирано общество, що се отнася до тези неща. Това не идва от само себе си, казва премиерът Рама. 3 мандата кмет на Тирана, 3-ти мандат премиер на Албания, лидер на социалистите. Промени столицата, като отцвети фасадите на панелките. Внесе в политиката чудноватия си стил на художник, баскетболист и шегаджия. Твърди, че бъркат тези, които виждат в малцинството не мост, а проблем. Ние нямаме такива проблеми. Може би заради нашата традиция сме се научили да съжителстваме най-добре с другия. Още през средновековието ние сме записали в първите текстове на нашето обичайно право, че домът на албанеца принадлежи и на домакина, и на госта. Малцинствата не са гости в буквалния смисъл, те споделят дома с останалите. Но бедата идва, когато домакинът каже на другия, че наймът му е изтекал. Това е ужасно. Трябва да се използват малцинствата точно като мост между двете страни. Значи българите, които живеят в Албания, да са този мост на свързване. Също така има и някои албанци, които живеят и в България. Има едно село Мандрица, което е в България, като живеят албанци. Или стари албанци, които живеят в София. Нека ние, българите от Албания, албанците от България, да бъдем този мост. Дълги години, говоря за Албания и албанците, но се отнася и за българите, мислехме, че всичко, което търсим, е на Запад. Но това не е вярно. Бавно го осъзнаваме. Иска време. Вярвам, че някой ден ще осъзнаем напълно колко много можем да постигнем със сходни страни, които имат сходно минало.
и ще съжаляваме, че не сме го сторили по-рано. А не се познаваме добре, защото нямаме много така контакти. Може би това и в българите, и в албанците, идеята да познаваме по-далечния на запад е на първо място, а на по-задно място остава това да познаваме този, който е близо до нас, комшията. В големо острени България и Запад се сливат в едно. Учителите чакат поредната специализация в България. Децата бързат към компютърната зала, създадена с българска помощ. Вкъщи говорят на български, в училище учат албански. Езикът на компютъра обаче е универсален. Мнозина тук вече имат български паспорти и казват, че голямата им мечта е Европа. Наша голямата гордост, що имат нашите деца, е дека всяка да се интегрират в нашата Европа. Днес Албания и албанците живеят в Европа. Ние велиме сме в Балкан, ама и Балкан е в Европа. За да бидеме жители, що може да направим прав чекор за в Европа, първ път трябва да знаем нашия идентитет. Най-тежката диктатура и после най-страстната мечта по Европа. Днес албанците са по-категорични от други. Нашето място е при Запада, в Европейския съюз. Живял съм в Европа, работил съм в Европа, учил съм в Европа. И знаете ли, аз не се чувствам по-малко европеец от останалите. Сигурен съм, че в Прищина, в Белград, в Скопие, в Тирана, в Подгорица, дори в Сараево се чувстват като мен. Ние сме европейци. Независимо дали го приемат или не, продължаваме напред по този път. Той е сред най-добрите албански журналисти. Живял е в Англия и има самочувствие. Според Сокол Бала, Албания е правила грешки в миналото с хаос и нестабилност. Но днес Брюксел трябва да вземе решение. Иска ли Западните Балкани в Европа или ще ги остави на руското влияние? Фактът, че ни оставят пред вратите на Брюксел, не ни прави граждани от втора класа. Това просто не ни прави граждани на Европейския съюз. Самите албанци са обърнати отдавна на Запад. Те имат излъз на Адриатическо море, което гледа на запад. Те се смятат истински европейци. Ние имаме излъз към Черно море, това гледа на изток. Така че не знам до кога и ние ще бъдем, нали, някакси не съвсем решителни. На къде? Ние, албанците, сме мирен, стабилизиращ фактор на Балканите и сме най-големите съюзници на Запада в тази част на Балканите. България е много силен съюзник на Запада в другата част. Георги Кастриоти Скендербек, националният герой. През 15 век той води албанците срещу османския устрем. Тогава те са суперсила. Дали днес, зад европейските лозунги, не се крие мечтата за обединена Албания? Не, твърди журналистът Сокол. Мечтаем да се обединим с Европа. Това ще бъде денят, в който всички тези националистически мечти ще бъдат мъртви. Защото няма да има обединена Албания. Ще има обединени албанци, живещи в една къща с цялата останала Европа. В този ден няма да има граници, няма да има митници, никой няма да се интересува какви са регистрационните номера на колите. Защо ли? Защото на номерата ще има само един символ – звездите на Европейския съюз. Албания расте, строи, създава. Никога няма да познаете, че това в центъра на Тирана е стадион. Добавени са магазини, офиси и смели архитектурни решения. А релефът на тази сграда е картата на Албания. Всеки път, като се прибера, виждам нещо ново, някаква промяна и това ме радва, защото виждам, че напредваме и наистина гледам оптимистично към бъдещето, защото знам, че хубави неща ще се случат. В британската преса четеш две истории. Първо, албанците нахлуват във Великобритания през Ла-Манша. После обръщаш другата страница. О, посетете Албания, Малдивите на Балканите.
Преди Тирана беше черната дупка, но сега е сред най-безопасните градове в света. Не можете да намерите по-гостоприемна страна за чужденците от Албания. Такава ни е традицията. Имаме море, сняг, планини, зеленина, добри цени и не ядете биологично модифицирана храна. Албанците държат да разкажат историите на успеха. Певците, звездите, футболистите, строежите. А не политическите къвги, нетърпимостта между юга и севера, хаоса. Даже твърдят, че лошото вече остава в миналото. Имаме тук две скорости. Общество, което се движи напред. И политика, която опитва да дръпне обратно Албания в старата ера. Политиката прави лошия пиар на страната, но това се променя. Всяка прилика е случайна, но така ли е? Познават ли се всъщност българи и албанци, като балкански комши и братовчеди? Може би албанските българи ще отговорят най-добре. Според мен си приличат страшно много, затова никога не е имало враждебност между българи и албанци. За мен си е все едни и същи. Аз в България съм си като у дома си и тук съм си у дома, така че за мен няма никаква разлика. За мен са едни и същи, много добри хора, гостоприемчиви, не мислят за зло, както на други места може да се намери, но тия двата народа са прекрасни за мен. Мисля, че се разбираме добре. Албанци и българи никога не са имали някакъв конфликт помежду си. Говорим за тия конфликти, които са известни между балканските държави. И когато аз съм дошла тук като българка, те са имали и продължават да имат добро мнение за българите. Трябва да се запознаем. Аз мисля, че албанците имат повече информация за България, отколкото обратно българите. Сега с туризма, мисля, че са започнали и искат да прекарат и почивни дни в Албания, защото наистина Албания е толкова хубава и красива страна, както и България всъщност. Сме много, страшно много гостоприемливи, което вече в България постепенно, малко по малко се губи. То и тук ще се загуби това с минаване на времето, но все още си го имаме това. Значи хората, като ни идват на гости, ние се трябва да ги уважим по всякакъв начин. С храна, с уважение, с да ги носим където искат, да им разказваме. В смисъл, много сме такива. Мерси още веднъж за посещението и винаги сте добри дошли в Албания. В малката гола борда в Елбасан. Българите са малко по-спокойни хора. И за мен това нещо е чудесно. По-добре е така. И аз виждам, и като идвам на операта на София, всичко е по-спокойно. Значи всичко се прави по програма, спокойно и всичко става много добре. А при нас се искаме много да бързаме. И бързаме и не знам къде искаме да отидем. Толкова бързане. Няма що. Мислим, че сме балканци един. Виж, много се обичаме и го казваме го това, този обич. Виж, албанците са малко по-избусливи. Много бързо го казва този обич, а българите са малко по-така изтънчени, по-държат навътре. Значи трябва да го разбереш и че те обичат. Виждам някаква симпатия и в албанците към нас българите, и в българите към албанците. Може би не се познаваме толкова добре, но се уважаваме много. И приличаме си по това, че обичаме да купонясваме, да си го кажа така. Много сме любезни хора, много сме обичливи, грижовни, приветливи. Всички сме така балканска душа, топли хора като цяло. Имаме много общо, въпреки че може би много хора не го знаят това, но наистина сме доста еднакви. Във Връбник родата се събира за семеен празник. Баба Костандина има имен ден и черпи с нейната специална баница с боб.
Тук е дядо Васил, синът Раки, братовчет му Димитър с неговата съпруга и деца. Само другата Костандина е в София. Ние може да допринесем малко от България в Албания и малко от Албания в България. Да правим точно тази връзка между хората, да покажем как е и на двете места. И някак си да сближим повече двата народа, точно като мост. За Костандина започва поредният активен ден. Новините в радиото, после съдебната палата, кантората, университетът, след това Тирана, Връбник и отново София. Не съм много сигурна къде ще работя, къде ще живея, но винаги ще допринасям за отношенията между България и Албания. Винаги ще се опитвам да поддържам тази връзка между двете държави, защото и двете са ми наистина на сърце. Що се тресат планините, милана му? Що се тресат планините, милана? Това е сигурно. Даже нямаме усещането, че някога сме си тръгвали. От братята, сестрите и браточендите в Албания. И се люлят лендините, милама. Тя да гредат, да не земат, милама. Тя да гредат, да не земат, милама. Дали къде ќе не скриеш, мила ма?